Деца, какво ще правите сега? Ще подреждаме тетрадки и химикали за дарения. Добре. Докато подреждате, аз мога ли да ви питам? Да, подреждайте. Мога ли да ви питам, знаете ли какво е това нещо дарителство? Да даряваме на деца, които нямат достатъчно пари да си купят нещо. Вие до сега дарявали ли сте? Аз за първи. Ти за първи път. Добре. Защо има нужда да даряваме? Важно ли е да даряваме за вас? Да. Защо, Томи? Защото е хубаво. Ама защо според теб? Какво показваме, когато ние дадем нещо на някого в нужда? Доброта, още. Услужливост, още. Можем ли да кажем, че това е любов? Да.